Здравейте, приятели! Ние от текста четоха сме в Козлодуй. Аз съм в Ботев парк, а точно зад мен е кораба Радецки. Утре тук ще се състои грандиозен празник в чест 150 години от слизането на Ботев и неговите четници на Козлодуйски бряг. Ще се опитаме да ви направим съпричастни към тази магия и към всичко, което ще се случи тук в празничния ден. Аз ще бъда в ролята на водещ на това събитие, което прави ролята ми доста отговорна, но пък и много емоционална. А сега ми позволете да ви представя малко кадри бекстейдж от подготовката. Ето това е Янко, един от нашите главни действащи лица. Ето и малко кадри от грандиозната сцена, която подготвят колегите. Определено са се погрижили за абсолютно всичко. Там са палатките на официалните гости, тук в тази част са изпълнителите и ето така ще изглежда страхотната сцена утре. Ако имате дори и 2 часа свободно време, заповядайте, за да усетите духа на Ботев.